Стефана Фенкова. На Пиринесес. Да кажеш две думи, как виждаш първото по време. А те всички видеха. Жалко, че този матч нарочно изкаран от програмата на БНТ. Той трябваше да е в програмата на БНТ, ма го махнаха нарочно. Защото у нас Косираков знаеше какво ще се случи. Гледайте, първия гол от засада. Очевадна засада, разбирате ли? Аз съм съчела, видях от тука. Втория гол измислен от Успа. Съдята дига засада, после дърпа флага и той свири засада, той е умник. После третия червен картон на Марио Метушев и всичко си е баба путката мачера. Какво да ви кажа повече? Какво да ви кажа? Чакай малко. После по канал 3 имаше ли засада? Съдята беше ли дигнал флага? Беше го дигнал. Защо? Какво да ви кажа? И за всички? Голди каза, вие ни мразите, защото сме Левски. Обаче ние мразиме Левски, не защото са Левски, а защото Левски са такива, такива и такива, разбирате ли? Защото са пълни нещастници. Заради тези нещастници няма футбол в България. Левски, ЦСКА и Локо София и още един-два отбора, Литекс, с това число, да се махат от това първенство, си играеме ние истинските отбори. Е, затова, къде са Ботев, Враца? Къде са истинския Берой? Къде са те отбори? Нема ги. Къде е Дунав, Русе? Нема ги, това са истинските отбори, а не тези измисленяци. Подлоги на, на полицията и на армията. Трябва да се махат всички и това е. Е, това е, трябва да се разкарат всичко и да даже правя едно предложение. Българския футбол се забрани, да си играме по махалите, а гипките да са там и да видите, че всичко ще е прекрасно. А не като на този говещ стадион, тук да ни е гнус да стъпиме. Как няма да ни е гнус? Полицаите ни правят някакво смешно изпращане, влизаме 2 часа в София. Пълни глупости, пълни глупости. И Наско Сираков, е това копане му пожелавам да умре. Пожелавам му в най-скоро време да умре. Yeah! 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 Yeah!